Ево толкова близо. Ево толкова близо. Ето. Беговишка порта. Отзад е яловарник, ли е, забът ли е, не знам. Тук Христина на фона на каменишката кукла. Кукла верс кукла, демек. Ако вземе и кучето при нея, това на 3 кукли. Е, това цвет искаме да снимаш. Малка, ето каменица, върха. 2822 метра. Пети по височина в Пирин. И малка каменица. Ето кучето. Преглежда, прави личен преглед на раницата. И това е беговишкото дере. И тук, какво? Мозговишка порта. Ето мозговишка порта. Мозговишки чукар. Валявишки чукар и тук отдолу е Тевното езеро. А отзад се вижда Джаноли е това, кой е, не знам. Ще го прочетем на карта. Това е преспа сняг също. Кучето е гладно сигурно.